Пилешка каша. Необходими продукти: 5-600 грама пилешко месо, 3 супени лъжици брашно, 3 скелитки чесън, 1 чайна чаша прясно мляко, черен пипер, млян на вкус, сол, мазнина, пилешки бульон от варенето на пилето и 1-2 супени лъжици пресен магданоз. Начин на приготвяне. Сварете бялото пилешко месо, оставете го да изтине и го накъсайте на малки късчета. В по-голям и дълбок тиган загрейте 50 мл олио и запържете брашното. При непрекъснато бъркане добавете топличкото прясно мляко и пилешки бульон, който може да замените с вода. Прибавете късчетата пилешко и всички подправки на вкус. Бъркайте непрекъснато на котлона за 10 минути, докато се получи гъста каша. Щом е готово, снимете и поднесете с накълца магданоз. Да ви е вкусно!